различни насоки, различни функции, една от които е сатиричната, да въздейства на хората, да търси определени лоши неща в обществото около нас. И затова част от картите, които съм създал, са точно такива. 21st Century, картата, която направих в Националната библиотека с гарвана и гълъба, това е разрухата, тя се отнася към войната. Оттам дойдоха и другите рисунки, които нарекох ноутбук. Те пък доведоха до създаването на триптиха ноутбук, който пък беше част от Европейската нощ на музеите. Един перформанс за мен много силен, много чувствен, и различни хора минаваха оттам. Много рисунки създал върху тази тема, които ме провокираха всеки ден, и те идваха светкавично. Някои бяха бързи, други бяха изключително натоварващи също, докато ги рисувам. Но се натрупа една огромна част, която е мой отговор, моя изказ към това, което става. Защото за мен това е неправда, и както говорих в началото за светлината и сянката, това е нашата същност, тъмната и светлата страна. Аз се опитвам да ги... Разбира се, няма абсолютни крайности, но все пак в нашето общество има определени морални стойности, върху които ние трябва да се придържаме и да следим. За мен е неразбираемо как има хора, които оправдават злото, които търсят оправдание за агресията. Това дори не е цинизъм, аз нямам дума за него. Когато виждаш хората, събрали целия си живот в един куфар и бягат от смъртта, да оправдаваш нечия агресия или да търсиш по някакъв начин да оправдаваш с предходна такава, това е необяснимо за мен. И ето, за такива хора изкуството едва ли би могло да помогне, едва ли би могло да ги провокира по някакъв начин. Много харесвам хартията, да правя скулптури, портрети от хартия, маски, които от една страна пък са чисто приказни, свързани с картите, например Агнеца, който е Каро. Другите пък са сатиричните образи, които съм представил, политиците, там са Тръмп, Путин, кралицата. И смятам, че човек трябва да е искрен в изказа си. Не трябва да се заявява много гръмко, а да следва чувствата си, да следва своята вътрешна тръпка. Thank you.
Света на изкуството е необятен и не бива артистите да бъдат съпоставени, да бъдат по някакъв начин определени като добри, по-добри, лоши. Това е изключително грешно. И се опитвах да разбера хората, които и сега ги разбирам, те си правят, искат да имат определени ориентири, да се ориентират по това кой какъв е, но в този необятен свят това е невъзможно, защото света на изкуството е една чувствителност и точно тази сетивност е различна при всеки. Например, аз не мога да не харесвам всички, но те са повлияли по един или друг начин. Далеч съм от претенцията да оставям нещо след себе си във времето, тъй като съм чувал изказвания от това, че колкото по-траен е материала, то остава във времето или ще остане нещо за теб, ще оставиш нещо след себе си. Това е доста самовлюбено и аз смятам, че едно произведение може да живее в чувствата и в съзнанието на хората. То може да бъде предавано чрез тях. Не е нужно да бъде изградено от някакъв много траен, много солиден материал, за да има стойност.